душата сме българи. Така. Нещо такива големи неща, като родна майка, родна стряха, това е за мен обща България. В училището имам и български език, учим български, учим писменост, литература. България била е, България ще бъде, божествена балканска Богородица. България била е, България ще бъде, божествена балканска Богородица. Болград, град в югозападна Украина, част от Одеска област и историческата област Бесарабия. Градът е административен център на Болградски район, в който българите съставляват 61% мнозинство от населението. Градът е неофициалната столица на областите в Украина, населени с бесарабски българи. Историческа справка за възникването на Бесарабската общност ни праща във времето на завладяването на България от османците в края на 14 век, съпроводено с опустошаване на страната, изтребване на населението й. То има катастрофални последствия за българския народ и води до унищожаване на интелектуалния му елит, културата, самостоятелната църква. С него е свързана и многовековната емиграция на населението от българските земи в съседни райони. Българското население е принудено да напуска родните места и във връзка с започналото веднага освободително движение, смазано жестоко от поробителите. Руско-турската война от началото на 19 век става един от преломните моменти в историята за заселването на българите в пределите на Руската империя. С нея е свързано първото им масово преселване в Бесарабия, която след войната влиза в състава й. Той е обословен от продължаващите феодални междуособици в Османската империя, от по-широкото и активно участие на българите във войната на страната на Русия, от голямата заинтересованост на Русия за стопанското освояване на рядко заселения Буджак. Тогава руските власти в лицето на командващия молдовската армия Михаил Кутузов обещават на преселниците особено административно устройство, независимост от местните органи на властта, редица икономически привилегии. Това привлича вниманието на значителна част от населението на Североизточна България. При това видни дейци на българското освободително движение от това време, преди всичко Софрони и Врачански, смятат, че е възможно да се създаде автономна формация извън пределите на българските земи и подкрепят масовата емиграция на българите в Дунавските княжества и Буджака. Основният поток на българските преселници тръгва от Разградско, Силистренско, Свищовско, Габровско, Севлиевско, Плевенско, особено от предпланинските райони на България. Руско-турското противоробство през 1828-1829 година довежда до ново преселване на българи в княжествата Влашко и Молдова в Бесарабия. Още в самото му начало руският император Николай I предвижда преселване в пределите на Русия на уния българи, които ще участват във войната на страната на руските войски. От своя страна новорусийският и бесарабски генерал-губернатор Михаил Воронцов още на първият етап прави опит да организира преселване на българските земи в предведомствения му край на моряци, корабостроители и занаячии. Но през този период преселването няма масов характер. С Кримската война от 1853-1856 година е свързано ново преселване на българи. Както и в предишните руско-турски войни, те участват на страната на Русия. Обаче неуспешният за руската армия ход на войната, отеглянето на нейните войски от Североизточна България и Дунавските княжества, довежда до изселването на 29 села в Силистренския край с 6617 души, около 900 семейства. На 29 юни 1833 година в центъра на младия град Болград на голям квадратен площад Инзов и протоиерей Василий Поришкевич са сложили първите камъни в фундамента на трипрестолна каменна църква в името на Преображение Господне,
събора на предтеча Йоан Кръстител и събора на Архангел Михаил. Строителството траяло малко повече от 5 години. В работите по изграждането на храма са приели участие над 10 000 работници от българските преселници. Материали за строителството са закарвали от кариерите, открити в българските колонии, Давлета Гач, Ташбунар и наблизо от Болград. Цветни мраморни плочи са били купени зад границата. Металически решетки, варак, цветно стъкло, кръстове, камбани са били купени и докарани от Москва, Тула и други места на вътрешни руски губернии. Върху мощен фундамент под земята и над нея, след 5 години се е издигнала величествена, грандиозна постройка. Изграждането на храма в завършен вид е струвало на българските преселници 750 000 рубли на асигнации. През далечната 1938 година, когато се честват юбилеите на двете особено ценни народностни постижения – 100 години от освещаване на храма и 80 години от основаването на гимназията, се издига призивът. Нека денят на освещаване на храма се превърне в голям празник – Ден на бесарабските българи. Нека съвременна България тачи спомена за своите сънародници, извършили подвига на преселението, поддържали вече два века живата връзка с прародината, съхранили своята вяра, език, традиции, жертвоготовно подпомагали нашето отечество в най-тежките периоди от историческото му развитие. Идеята за създаване на българско средно училище в българските колонии в Бесарабия принадлежи на българофила украинец Юрий Венелин, който през 1832 година предлага на Болград да се открие централно училище и национален български музей. Болградската гимназия Свети Свети Кирил и Методий е учредена на 28 юни 1858 година с грамота от княз Никола Богориди. Училището е достъпно както за българските преселници, така и за всички други желаещи да учат там. Всички предмети се преподават на български и румънски език. Гимназията е тържествено открита на 1 май 1859 година с първи и втори гимназиален клас. След възстановяването на руската власт в Южна Бесарабия през 1878 година, в гимназията се засилват процесите на русификация. През 2001 година се подписва протокол между България и Украина, съгласно който преподаването в гимназията преминава на български език. Забележителен е и паркът на Болград. Той е разположен на брега на най-голямото в Украина езеро Елпух. Откогато беше основан град Болград на 1821 година, българите, които дойдат тук, решиха да се повторят своята родина и да създадат пейзажа, който ще да им напоминава затяната България. И затова бя избрали това място на брега на най-голямото озеро в Украината, пресноводно, което му викат Елпух. И на това място разбиха голям парк. Дърво, семената на тия фидани, на тия дърва, дето растат днеска тук, бя докарани от синките и от България, и от Русия, и от синките страни, които можа да се захватат. И затова днеска тук най-уникални зелени насаждения в Украината и ни съгърдеем с това, че имаме ряд дървета, които са уникални и няма ги повече в Украината. Е такива видове, които има тук у нас в Болград. Гостоприемен и топъл, Болград посрещна делегация от община Тунджа, област Ямбол. В рамките на визитата бе подписан договор за сътрудничество между двете общини, Тунджа и Болград. Своите подписи под контракта поставиха кметовете Георги Георгиев и Владимир Качанов. Клаузите в договора ангажират двете страни да си сътрудничат в областта на икономиката, местното управление, социалната сфера, културата и туризма, както и младежките дейности. Дойдохме в Болград, мисля, огромната част за първи път. И трябва да кажа, че впечатленията ни са малко и да се каже впечатляващи, отлични, прекрасни. И най-вече сме впечатлени от хората. От изключителната сърдечност, от изключителната гостоприемност. Нещо, което можем да го направим само ние, славяните. А още повече, че тук имаме и
много сродни души в Болград, българи. Дошли макар и преди два века тук, но запазили всичко хубаво от типичните български черти. Ну, я в продолжение, наверное, ваши мысли скажу, что очень много есть сходного и родни вас, болгар, в Болгарии и в городе Болграде. Болград – это была столица болгар в те тяжелые времена, когда они уходили от турков, янычар. И тут, на юге России, они обосновали город Болград, сохранив при этом свои традиции, нравы, обычаи, культуру. Вы сегодня увидите в 6 часов будет концерт давать наши представители. И в них, конечно, очень много есть хорошего, положительного. И я думаю, что мы сегодня подошли к тому первому моменту, первому рубежу о подписании договора. Это очень важно. Поэтому еще раз вас всех благодарю. Большое вам спасибо. Пожалуйста. Извън протоколната и официална част по подписването на документа, но в иначе богатата програма, делегацията се запозна с бита на бесарабските българи, живеещи в Болградски район в Украйна. Там са съхранени дълбоките корени, автентичността на българските обичаи и фолклор. Искам да ви кажа, че този российски генерал много направи добро за бесарабския, българския народ. В него време, когато много беше тежко, именно Иван Никитич Инзов прави ходатайство до ръководството и бяха освобождени и от налоги, и от военни повинности, когато на прешка на 25 години трябваше мъже да отслужи в армията, те и се освобождаваха. И много тежки години беше 21-та, 23-та година, когато беше голям гладомор. Именно Иван Никитич помогна им тук на бесарабските българи да се прикарат гладомора. В рамките на посещението си делегацията се запозна и с дейността на културния център на българите в Украйна, който се намира в Одеса. Там се организират празници, посветени на исторически събития, почитат се обичаите от българския фолклор. Емоционални и незабравими са срещите с българите в Болград. На градска или селска сцена българите в Болград пеят български песни. Те плачат и пеят. Когато бях заменили мне душу, душу для тебя.
българска Богородица. България била е, България ще бъде, божествена балканска Богородица. България била е, България ще бъде, божествена балканска Богородица. Знам, че България е моята прародина, знам, че от България излязоха моите деди, моите прадеди и се гордея, че имам възможност всяка година да идвам там и винаги идвам като себе си вкъщи, защото се отнася с голям трепет, с голяма любов към тази държава, защото това е нещо родно, като нещо такива големи неща, като родна майка, родна стряха, това е за мен общо България. Това е много прекрасна държава. Моите корени е някъде може би от Сливен, област Сливен, но за в момента живея тук в Бесарабия, в град Болград. Уча български в първото българско училище на българската гимназия Георги Стойк Раковски, което беше открита през 1858 година. Имам възможност да уча български език, българска литература, история на България и се гордея, че знам история на България. И мога да разкажа на всеки мои другари за една много чудесна държава – България. От теб съм взел очите и ръцете, за да те виждам и прегръщам аз. Но се да нямам, пак ще ти затичам към теб в най-трудния дишас. Без теб какво бих бил? Дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода. Почувства чужди ти света огромен, посадка. Само от вятъра пронизан весента. Знам, Българио, аз знам, ще друга няма като теб. На коли мене ми се стана и в този свят. И в теб сега не. Ние българското обичаме и ние натегли към българското, защото ние сами сме българи и го обичаме това. Но и разбира се, от нашите корени така сета и това натегли. И в душата сме българи. Така, така. Аз лично идвам тук за първи път и никога не съм си представил, че тук на 900 км от община Тунджа има такива сърдечни, мили, приятни хора, които отгоре на всичко са и наши братя, българи. Музика, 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 има бедни остани души, безкрагична е вечна я мудрая, от которой так хочется жить, безкрагична е вечна я мудрая, от которой так хочется жить. Иди си, Георгий, иди си, Лиля на волна легнала, Лиля на волна легнала, и не може достати. Злата Тонева. Живея в Украина, но съм българка. Изобщо нашите тук хора на Бесарабия са деца на три култури. На културата българската и им родна. На този език не мислям. Много ви се радвам, когато довадете в нашите края. За нас българи от настоящата България, от далечната България, никога не беше безразлична. Всички конкурси ние подрежаме, за вас болеем с всичката душа. Снежинки на ресницата хели, и зачарована чекаем ми, красивый незаконченный роман. Училището имам и български език, учим български, учим писменост, литература. Как се чувстваш сега сред толкова много българи?
сейчас там. Только много българи на одно място. Чувствам праздник в душата. Не мога да го передам иначе. Се радвам. И на нас на толкова ни е приятно, че от община Тунджа, от град Ямбол, от селата, от Инзово, от всички около села дошли гости при нас. И ние мисля, че долу горе с ни запазили униз истинските, даже говора, другите неща, приветствието, да кажем, обичам към България с ни запазили най-повече. Дето ви си ги разпръснали, си ги разфинкали, си ги направили френска. Мерси, хореси, те неща при нас ги няма. За пръв път съм се убедил, че в България их има хора. Защото до сега считах, че в България няма хора. Всички са стиснати, лъжат, шменти капели. Да. Всяко съм бил в Ямбол, съм бил в община Тунджа, съм видял нормални хора, открити, добри, непредвзети. Хора с душа, които могат да те срещнат, да се поделят с тебе с едно парче ляп, да те направят нормално приветствие и да те питат: моето момче, ти от тук ли си? Мисля, че съм от тук. Едно си танго, танцувай ми двама, танго последно за нашата любов, чи любов так ето син от минава, саде тангото за спомен остава. С обявяване независимостта на демократична Украйна, представителите на всички националности получават правото на законодателно ниво да запазват етническата си принадлежност, образователните и исторически ценности на своя народ. Културно-просветните интереси на българската общност в Украйна, шеста по численост в страната, от 1993 година изразява Асоциацията на българите в Украйна, която се утвърдила в Украйна и България като единствена легитимна българска общоукраинска културно-просветна организация, обединяваща над 100 дружества и организации по цялата страна. През своя 15-годишен период асоциацията извършва целенасочена дейност по консолидиране на българската диаспора, възраждане и развитие на родния език, приобщаване на младото поколение към културните и исторически ценности на българския народ, продължаване на традициите и обичаите на предците. Асоциацията играе важна роля в изграждането на етнонационалната политика в държавата, съхраняването на междунационалното съгласие и просперитета на поликултурна Украйна. Председател на организацията е Антон Кисе, кандидат на педагогическите науки, доктор на политическите науки. С негово съдействие в ефирна телевизия «Нова Одеса» започва излъчването на 30-минутна програма «Българите», която се води на български език от Ганна Пенева Бесарабска. Нашата задача е да се поддържаме нашето родното българското и да го показваме, да създадем такава възможност чрез телевизията, чрез радиото, чрез газети, което да довиждаме той, дето ние сме го съхранили, традициите, обичаите, танците, песните, да се радваме. И всеки човек, който има желание да знае, че в този време ще бъде родна музика, да го послуша родна передача, тя няма и политизирана, тя не работи на каких-то партийный клан, но тя ще работи на възраженето, в частности, на българската общност. Въпреки че на близо 1000 км от Ямбол, в Болград, ние се чувствахме като у дома си. Всичко беше по-нашему – посрещането, веселата или деловата част. Днеска последен ден пребиванието делегация на община Тунджа в град Болград, Бесарабия. Шест ден община Тунджа, представителите от община Тунджа, бяха в Бесарабия и за те шест дни направили очень много. И самое главное, това беше подписан договор –
о сотрудничестве между град Болград и община Татунджа. То договор – твой исторический момент, что ты град Болград до сега, още не има такие договори со сгулеми общини. Първо искам да кажа, че за, така за първи път ми се случва да давам интервю на заместник мед. Но тя като професионален журналист, разбира се, беше изкушена да направим това интервю. След 5 дни изкаране в Болград, имам чувството, че съм живял цял живот тук. Не ми се тръгва не само на мен, а и на цялата делегация, защото тези изключително хубави впечатления, които получихме, сигурно ще ни останат за цял живот. Ще ни заредят с много енергия, най-вече с много искрени приятелства. Ти разказа преди малко, кое беше най-главното, което направихме. Подписания договор за дружба и сътрудничество между нашите две общини. Аз и преди подписването казах и сега ще повторя. Няма по-бързо сключен договор между община Тунджа и друга община от чужбина от този. Защото ние бяхме сигурни, че с град Болград, с нашите български приятели тук и разбира се от всички други народности, които живеят в Болград, те първа има изключително много какво да направим заедно за нашите две общини. А иначе, ако трябва да обобщя с няколко думи впечатленията ми от Болград, това е един великолепен град на едни великолепни хора, които работят, мечтаят дръзко и правят със всеки един следващ ден своя живот по-добър. Аз ви благодаря, че можахме да се преживеем заедно през тези дни и сериозни, и развлекателни неща, и най-вече да се запознаем с изключително истински, близки на нас хора, не само като народност българи, но и близки по душа и по сърце. Най-ценното, може би, което ще занесем от тук е онова възпитание, което давате вие на вашите деца от най-малки, в дух на родолюбие, на патриотизъм, възпитание за оцеляване на българската идентичност тук, в Болград, за запазване и съхраняване на българските традиции, на българските обичаи, на българския фолклор, на българските песни и танци, на всичко онова, което нас българите прави уникални в цял свят, независимо дали сме в майка България или по различни краища на света. Може нещо, господин Георгиев, искате да пожелавате на нашите българи, на представителя местната власт? Може видяхте някакви отрицателни черти в нашето управление? Ни же бъде това очень интересно. И ще се постараем, като нещо видяхте, ще се постараем да го изправим. Не, аз не съм забелязвал нищо отрицателно в управлението на Болград. Напротив, виждам вашия искрен стремеж да направите живота на хората по-добър, усилията, които влагате за благоустрояването, ремонтите, които текат в момента. Това са все дейности, които и ние се опитваме да вършим по най-добрия и възможен начин в България. Като пожелание искам да отправя към всички вас, ръководството на град Болград, успех във всички ваши намерения, да преодолеете по-бързо кризата. Това, между прочим, се отнася и за нас, защото при нас също има такъв елемент в момента. А на всички граждани на Болград, българи и от всички други народности, пожелавам успех, здраве, щастие и нека нашите срещи от тук нататък да стават все по-чести, по-сърдечни за просперитета на нашите две общини. Благодаря ви. Георги Георгиев, Татьяна Желязкова, град Болград, Бесарабия. Бог с нас, Бог пред нас. Душата сме българи. Така. Да. Нещо такива големи неща, като родна майка, родна стряха, това е за мен обща България. В училището имам и български език, учим български, учим писменост, литература. България била е, България.
България ще бъде божествена балканска Богородица. България била е, България ще бъде божествена балканска Богородица.